Векове наред Западът гледа на исляма през криво огледало и вижда една черна легенда, разказ за фанатизъм. Но ако счупим огледалото, зад него ще открием цивилизация на науката, философията и знанието. Разбийте клишетата. Гледайте целия филм «Ислям и халифат» в YouTube. Неразбраното оформя хоризонта на това, което предстои. Но за да разберем исляма, трябва първо да разберем себе си. Защото Запада винаги е гледал на исляма с особено подозрение, като на другия. И често го е демонизирал. Историците наричат това явление черната легенда. Онзи наратив, в който исляма е представен като мракобесен, фанатичен, изостанал. Още по времето на кръстоносните походи в писанията на западни мислители, образа на исляма се оформя като огледалният антагонист на разума и прогреса. Монтескьо в 18 век казва: исляма говори само чрез меча. И виждаме как дори философите на просвещението, онези, които изигат разума, всъщност продължават черната легенда. Йосиф Бродски векове по-късно описва Истанбул като град на саби и кланета. Все едно е заспал на рамото на Монтескьо и му приглася в просънец. Волтер пише пиеса, в която Мохамед е фанатик и измамник. Заглавието е достатъчно. Мохамед и фанатизма. Тази черна легенда е още жива за много хора от Запада. И днес исляма остава като непознатото страшилище, особено след 11 септември. Тогава вратите на възприятията ни бяха залостени с медийни пирони. И затова днес предлагам друго. Предлагам историческо възстановяване на справедливостта. Нека премахнем клишета, страхове, наслагванията. Нека видим какво е исляма не през новинарските заглавия, а през очите на историята, духа, цивилизационната памет. Предлагам ви, приятели, една културна одисея не към другия свят, а към себе си през другия. Да отплаваме!